След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да избори, от всеки народ и от всеко племе и езици, стоящи пред престола и пред агнето, облечено в бели дрехи, с палмови клонки в ръцете си, и викаха с висок глас: спасението е от нашия Бог, който седи на престола, и агнето. Това е момент, в който Йоан, който е в небето пред престола на Бога, вижда в огромната тронна зала хора от всички езици, племена, които стоят пред престола, облечени в бели дрехи, помахват клонки и признават, че те са там, защото има един, който проля кръвта си, т.е. даде живота си, за да бъдат те там. В момента, в който ти се окажеш там, когато Бог те повика, знаеш ли какво Бог ще ти каже? Иди при своите. А нека тая вечер да ти помогна да се сетиш кои са твоите. Ще има два начина да познаеш кои са твоите. Единия е езика, а другото е знамето. Къде са костите на дядо ти? На баба ти? На баща ти? А твоите кости къде искаш да бъдат? Сега говоря пророчески. Мога да говоря само на един човек, но нека да ме чуе. Костите на дадите ти те викат. Тъга, гняв, радост и надежда. Тъга, защото къщите ви са пусти. Защото дворовете ви буренясаха. Защото вашите родители няма да дойдат тук, където сте вие. И вие сте разделени от тях. Защото не може да отидете на гроба на дедите си. И защото тая земя, която дедите ни платиха с кръвта да бъде наша, сега е в чужди ръце. Че не работите в български фабрики и не създавате продукти, на които пише с гордост създадено в България. Това е много тъжно, че работите в чужди фабрики, в чужди офиси и живеете в чужди домове и им плащате наеми, непосилни за вас. Тъжно ми е, тъжно ми е. И ме е срам. Срам ме и ме е гняв. Гневен съм на оная шепа бандити, безбожници и сатанисти, които сме избрали в парламента, с нашето негласуване и с нашето безмълвно съгласие те да са там, а ние да сме тука. Защото това безбожие не може да се търпи. Кои са те да ни накарат да напуснем домовете си? Да бъдем немили, недраги измета на света, черноработниците, най-презрените хора.